Добър ден! Екипът на Градината БГ ще представи пред вас една възможност да украсите вашият балкон за по-продължителен период от време, през пролетта. Какво ви предлагаме? Предлагаме ви да заедно с вас да посадим една кашпа, която ще засадим 3 вида луковици – лалета, зюмбюри и мизухари в едно. Така популярното в наши дни 3 в 1. И ето нашият вариант. Ние сме избрали късно лале Казабланка, зюмбюл Purple Sensation и крокус Prince Claus. Нашата идея в избора на тези 3 вида луковични растения е едно след друго на нашия балкон да изникват белият и цикламеният цвят на крокусите, след това ярко цикламеното на зюмбюрите и най-накрая да ни озари белоснежният цвят на лалето Казабланка. Какво ни е необходимо за целта? Една кашпа, която трябва да бъде с минимална дължина 25 см, дренажни камъни, почва и вода. Пристъпваме към работа. Поставяме дренажните камъни отдолу в дъното на саксията, за да дадем възможност на растенията, на развитата коренова система след това добре да бъде отсъдена почвата. Насипваме с почва, обикновена градинска почва или почва за стайни растения, до половината на саксията, като внимаваме да сме осигурили минимално 12 см възможност за луковиците, защото трябва да спазваме правилото, че всяка луковица се сади на 3 пъти на дълбочина, 3 пъти нейната височина. В случая лалетата са с 4 см височина, което означава, че всяко лале трябва да бъде засадено на 12 см дълбочина. Посаждаме 5-те лалета, шахматно ги разполагаме в нашата кашпа, като внимателно запомняме местата, защото след като ги покрием с почва, ние сме създали първият слой, първият етаж от нашата луковична красота. След това взимаме зюмбюла Purple Sensation и при разполагането на зюмбюла Purple Sensation внимаваме луковиците така да бъдат разположени, че да не пречат на вече посадените луковици на долният етаж. Отново посипваме с почвата и пристъпваме към посаждането на последният етаж от нашата красива кашпа. Това са мизухарите Prince Claus. Сега, когато сме посадили в шахматно лалетата и след това сме обърнали в триъгълна форма зюмбюрите, трябва да внимаваме при посаждането на крокусите, те да бъдат така разположени, че отново да не възпрепятстват израстването на луковичните растения от по-долните етажи. Мисля, че се умях да го направя. От тук насетне покриваме с почва.
Нашата кашпа, която ще ни радва в началото на пролетта и ще цъфти от март до май, е вече готова. Една важна подробност и един съвет от градината БГ. Кашпата може да изнесете спокойно на балкона или на терасата, но в студените зимни месеци, особено през месец декември, когато температурата ще падне под минус 10 градуса, е необходимо да бъде загърната, за да не измръзнат вече посадените от нас луковици. Очаквайте ни отново в следващите ни предавания от екипа на градината БГ.